Така, какво пристигна днес? Животните и те искат да разберат. Какво пристигна днес? Уоу. За мен и за нея. Първия ми солов албум. Уоу. Когато това дойде, физически го видиш е... Уоу. Окей. Това е толкова яко, хора. Не знам как ме виждате, но това е толкова яко. За първи път правя нещо такова. Вау. Много благодаря на всички вас, които ме подкрепяте, които искате нещата в България да се случват. Стоите си тук, живеете тук. Благодаря ви. Вау! Вижте колко е Рита и вижте колко много дискове. Това са 100 диска. Това е пирин, а в кашона отдолу има още 100. Това е нереално. Всъщност е реалност и това много ме кефи. Но не мога да повярвам все още. Рита! Ей! Хора, пишете ми ако искате диск. Запазвам, продавам всичко.